съвет отново, какво ви трябва като начинаещи стрелци. Тези стрелци с повече стаж, обаче по някаква причина не се получават нещата. Трябва ви единствено пръчка или ПВС тръба около 70 см, колкото тази ротонова палка. Почваме от стойка и конструкция, защото нещата, една къща като тръгне на криво, трябва да се срине и да се почне от начало. И това ви е основата, колкото и невероятно да ви звучи. Като първо упражнение, значи слагаме пръчката, ето така на слънчевия сплит и палеца, ето така напред трябва да сочи, за да може после да го изтеглим напред. Какво става въпрос? Защо? Защото при хвата сега има и такъв хват, нали, на скок жеглински го показва, но стандартният хват си е ето така трябва да ви е поддържащата ръка. Ето. Целта каква е? Целта е като уплътниме хвата, с какъвто хват почнем, с такъв да завършим. Ето ми и ръцете. С какъвто хват почнах, с какъвто завърших. Нямам изместване никакви в дланите. За тази цел, ето така трябва да ми е разположена поддържащата ръка. Тренираме си го, съответно, пак с палката. Слагаме, ето, по този начин, да сочи напред. След това, на следващия етап, слагаме палката в уста. Ето, това ни е носещата конструкция. Ето, това ни е поддържащата ръка. За да свикнем тук, да може хубаво да сгънем китката, без да чувстваме напрежение. Като направим ето това движение на ръката, ето го, пръста напред, слагаме палката, ето по този начин, вертикално, и хващаме с две ръце. Ето. Палците са напред и на двете ръце. Така. Не ги изпъваме лактите до край, защото не може да натиснем. Нали, трябва вече да генерираме латерална сила. Лактите са изкарани леко в страни, ето ми е симетрията, за да може да притисне. От всякъде са симетрични. Както съм с палката, по този начин, по същия начин трябва да съм и с глока. Тук сега говорим специално за стоков глок. Как се стреля. И аз като генерирам ето тази латерална сила, която тръгва от горната част на мускулите, минава през ръцете симетрично, аз разтоварвам, тук пръстите не стискам, душманската с пръстите на стреляща ръка, за да мога съответно да работя с спуск. Симетричен, това ми е тренировката. Стискам латерално, ръцете тук отпуснати. Защото сега някои казват, ама аз си взех мантис, там електронни системи. Да, бе, то хубаво мантис, обаче ти като си крив долу, като не си симетричен, те нещата не ти се получават. Тя ти показва, че има грешка, ама грешката в какво се цели? Значи, бавиш се първо несиметрична конструкция, второ с прекалено стегната стреляща ръка. Друг начин да се отучи, ако ви е крива стойката, ето хващате ръцете ето така отзад. Няма как да се изкривиш. Съответно от това положение, нали, отпуснат, също мога да максимално бърз изстрел. Но пак аз съм отпуснат, аз съм симетричен, нищо не ми пречи, нищо не ме спира. Така че имайте си по една пръчка 70 санта или ПВС тръба и всеки ден по-малко да свикнете да сте с правилна конструкция, симетрични, отпуснати рамене и най-вече, ето го, да има латерална сила, лактите леко навън, за да може да приложиме тази латерална сила и тук да разтовариме от пръстите и успех!